Добър ден! Днес искам да покажа една скоростна кутия на Кади 2000 кубика SDI. Както съм обяснявал и в други видеа, малко е трудно да кажеш цена за ремонт преди да разглобиш дадено нещо. И ето тук ще ви покажа днес за какво става въпрос и какво имам в предвид. Тъй като тези кутии на двойка SDI-то обикновено се страдат от този двойния лагер, но в случая не е само това проблема. В случая тук ето скъсало е, разбило е самата корона, ето вижда се как хлопа тази ос на сателитите и оттам има и един, къде отиде той, един изкъртен зъб тук и оттам това цялото нещо трябва да се подмени. Но тъй като самата касета не се предлага от Volkswagen, успях да намеря друга, втора употреба. Купихме, предлагат се Aftermarket нови пиньони корона. Сглобихме нова касета, здрава, не нова, втора употреба, но е здрава. Успяхме да направим. Ето къде е новият пиньон. И ще съживим кутията, но сумата за ремонта доста надхвърли очакваната предварително сума и затова понякога се получава така, че не винаги е това, което предполагаме за ремонт. Затова трябва да се отвори, да се установи къде точно е проблема и тогава да се отремонтира, ако вече клиента има желание да се оправи неговата кутия. В случая клиента се съгласи да се отремонтира неговата, тъй като вероятно е наясно, че тези кутиите едно, че трудно се намират, друго, че си имат своите проблеми и в случая е по-добре да си оправи неговата. И така, това е. Другото видео ще е за една DSG кутия, но ще видим кога ще го заснимем, тъй като все още имам проблем с крака и бавно се случват нещата, доста закъснявам, така че с графика. Така че пожелавам лек ден на всички и до нови срещи.